ставаше дума за разликите, има ли такива? За езика, тук се знае, че славянските народи, ползват така корените на езика, са от едни и същи, с много такива нюанси разделени. Всяко държава вече основавайки се като своя държава, тя вече изменя и своя литературен език. Но ако вземем да слушаме някой сърбин, ние ще го разбереме. Ако тия българите слушат някой македонец да говори, тия също го разберат. Ако ние също слушаме българите както македонци, ние също ги разбираме, така че ние сме тук родени и знаем език. Така че по този въпрос смятам, че трябва да са или всички въпроси, всички въпроси, аз са следващия брой нещата имам, като ще акцентирам именно на това, че специалистите, учени специалистите по исторически въпроси, всички въпроси, които се касаят тук по проблемите на Балканския полуостров, трябва да се избере една комисия, ли ще е колектив, ще е научен диспут, ли ще е, където, разбира се, трябва да бъде тогава приета и Македония в Европейския съюз и в НАТО, за да бъде тя равноправна, да участва и на тези именно срещи, научни срещи, да се поставят тези въпроси от миналото, които тежат като годишен камък над днешното поколение на народите, и там открито, приятелски, научно да се отвадят всички от тези неща, които пречат да се хармонизират отношенията между нас тук на Балканите. Въпреки това, аз смятам, че на тези въпроси не трябва да се отдава първостепенно значение. Да дойдат някакви учени, да седнат и да почнат да гледат хората под микроскоп и търсят разликите в тях. Културата, фолклора е нещо динамично. Той се влияе както от съседите, така и в историята. Ако погледнем българския фолклор в историята, това, което пеят българите в своето всекидневие в историята, ще видим една много бурна динамика. Кое е по-фолклорно днес в България? Българските народни песни от преди 1 век или песните на Uriah Heep и на Deep Purple? Така че това са едни динамични процеси и днес като седнат едни историци и едни етнолози и фолклористи да ги изследват, след 10 години като дойдат, ще се получи нещо съвсем друго. Тук водещо е усещането на човека за себе си, за своята история, за историята на своето семейство. Да. Значи, този е водещия критерий. Бих искал да допълня. Освен това имаме много лош, извинявам се, имаме много лош пример с подобни исторически и етнологически дисекции от времето на възродителния процес. И когато имаше такива учени, които бяха седнали на едни маси и чиято основна задача беше да покажат, че между турците и българите всъщност няма никаква разлика и да обосноват със задна дата една историческа теза, една политическа теза с научни аргументи. Псевдонаучни аргументи. Да. Аз мисля, че зависи от подхода на тези, когато те го правят това съвсем така искрено, да се намери реалното, историческата истина, мисля, че нещата ще бъдат в друг насочени именно към решаването един път за винаги на тези проблеми. Но още искам да кажа и това, че по времето, когато беше Тодор Живков, когато чуят наши македонци да пеят македонски песни, даже има един случай, аз си познавам човек в Благоевград, когато на улицата пинал се човек и го почнал да си пее македонски песни. И веднага го бутат го там в ареста и там изкарват без да знаят да се чуят фамилията му, къде е той, що става с него. Забранява да се пускат радио, да се слушат песни. Значи тогава забраняваха, защото са македонски, а сега пък правят точно обратното. Взимат и подясват, ето да вземе случай с това Никола Глигоров в Сите българи заедно.
Всички тези 5 македонски се са всичко в българско. Там в Македония констария. Да не говорим за Бождар Дмитров и други, които им изявления. Нали? Това са неща, които не са нормални в днешно време. Това трябва да се избягва, тук трябва да бъдем ние, особено България, сега, която е членка на Европейския съюз, тя трябва да е пример в това отношение. Тя трябва да почита Европейската конвенция. За да допълня нещо по този въпрос, значи мнението ми за тази последна дискусия, която се развива, че просто науката трябва да се отдели от политиката. Задължително и обратно политиката от науката, защото създават много лоши неща и на практика води към създаване на, така да наречем, инквизиция. Имаше в последно време много интересна научна конференция в България за националните стереотипи, мисля, че беше. И има много интересни данни, може да се прочитат на тази конференция, а именно, че неща като българска възрожденска къща са общо нещо на цяла почти бивша Отоманска империя. Няма такова нещо като българска национална възрожденска къща. А пък това, което се нарича българска национална кухня, нашите или прабабите на българите биха се очудили много, ако го поднесат на масата, тъй като никога не са го виждали такова нещо. Да. Не, и много тези храни са просто измислени. Имаше пример с шопската салата, която е измислена от Балкан турист по времето на Тължиков. С цел повече фолклорно да се даде на въпрос. Да, и такива работи. Значи много тези така наречени, тъй като има много общо наследство, не става въпрос за македонците и българи, става въпрос за всички бивши отомански народи, да ги наречем. Има много общо наследство и е огромен проблем, когато тръгва разделението. Всеки почва да твърди, това е мое, не това е твое, почва да се кара, ти ми крадеш, не аз ти крада. И така нататък, което е пълна безмислица. Нали? Националната идентичност, след като вече се е създала в това време, тя би трябвало да се базира наистина на личното чувство на човека и това трябва да се уважава, а не на измислени, манипулирани, субективни, обективни критерии. Това е моето мнение. Ние изчерпихме всъщност темите. Аз бих помолил всеки от вас тримата съвсем накратко, вече времето изтече, може би някакво заключение да направи. Повода за тази молба е следната. Нашия конкретен повод на това обсъждане са възгледите на господин Михаил Иванов. Те са един особен тип възгледи. И аз бих искал вие съвсем накратко да кажете, има ли в това нещо, как да кажа, опасно или обратно, те са съвсем приемливи, или трябва ли да се противопоставим, или не трябва да се противопоставим на този тип точно възгледи, които са действително много странни, кентаврически такива. Има хора, но няма група. И с това да завършим много накратко.